Ow! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Minecraft Skywars. И той е минал, нещо не ме радва. Да видим. Предния път имахме хакер. Този път със сигурност ще имаме пак хакер, който не ми дреме. Добре, я меч си набарах. Изпуснах си обаче блокчета. Сега ги вземам. Дам газ към мидъла. Някой хвърлят яйцуги. Опа, мене няма да ме пипате. Браво. Много як под мидъл. Ах, то пич се опита да му цели оттам. Браво, брат. Включи си сам пойзана. Много си умен. Ева ти права. Мъса за нещата. Мъса. Така. Тук сега реално имам шанс за доста добра... Оооо, Fire Aspect ли бе, my friend? Леле, мале, този пич умря с Fire Aspect Sword. Еми то принципно Fire Aspect-а тука ти е GG. Тъй че, не знам, аз май спечелих току-що. Добре, тук отдолу има още май неща. А, така, има още един. Оооо! Зоб до гроб! Зоб до гроб! Пичове! Издат GG, да видим сега. Уууу, мале, останаха трима човека, като един пич ето там. Хе-хе-хе, айде мами брат, чакам те с нетърпение. С Fire Aspect съм, така че... Този пич го тръшнах. Остана само онзи там. Нещо лъгче нямаше бе брато. Този пич нещо се оплаши, а? Тъй ли стана? Ще се стреляме. Окей, брат. Нямаш грижи. Както кажеш. Аз мога се регенна. Фак, леко глична. Така, айла. А, фак! Антивирусната! Минимизирам играта отново! Спри ме! Шит! Гледайте! Чайте! Фак! О! Не дей бе! Не дей бе душа! Какво ми правиш бе? Какво? Какво? Като взема да те тресна, брат. Направо ще ти размажа главичката. Аре ла! С Fire Aspect съм, няма как да победиш! Ти малумен ли си? Ааа, освен ако не си хак ден. Защото ако си хак ще ме разсипеш много ясно. Какво искаш да тръгна да идвам, така ли? Абе, тука TNT-тата като ги слагам гърмият ли направо? Кам. Ха-ха-ха-ха. Окей бро, аре ла? Аре ла де? Аре ла? Ела като си толкова смел бе! Бъжливец! Иначе ми вика кам. Ти ще кажеш. Аре ладе? Идва до тук и бяга тъй ли? Много добре знам, че имаш такова. Край. С теб е свършено. С теб е свършено. Protection 4. Protection. Леле, ма, чайте, това е Fire Protection, добре. Мале, брат, с теб е свършено. Просто няма сила на земята, която сега да ти помогне. Взех и бол. Леле, край. Е, болата пристига. Ей, сега ще го изнасилим тос. О, брат, много сгреши, че ми позволи да си взема лъка. Фак, сега не знам къде е. Аха, там си още. Какво? Златната ябълка! Аз съм пълен ретард. Трябваше да си взям първо златната ябълка. ОМГ! Ужас! Така, пичове! Започваме с втората игра. За жалост се изложих. Забравих да си взям златната ябълка и направо скочих, защото видях, че той беше долу. И така, нереално, доста ме стопи.
Ама какво да се прави, има ги тия моменти, важно е фън да става. Са, какво това? Второто място също е престижно. Да видим, добре, нищо хубаво не извадих от тук. Реално си тървах една победа, която се ме тая. Важното е, че все пак успях да стигна до някъде. Регенерейшънка. Са, не ме бутите, плиз. Хопа! Окей. Ще стигна ли до мидъла, ще стигна ли до мидъла? Добре, някакъв пич ми изпреварил. Окей. Браво, приятелче! Браво, ма френд! Ела тук, ела да те удавя. Ела, ела да те удавя. Ей, сега направо те изядох. Браво! Той се хвърли от страх. Протекшънка! Браво! И то спич се хвърли. Много са яки. О, слушам, че някой ходи. Чайте да си спал на блейщито. Хе-хе-хе-хе. Добре. Имам блейще. Той път, пичо, няма да фелвам. Този път няма да фелвам. Обещавам ви. Бой, бой. Чайте, аз заскоча. Фак, горя! Гаси се! Ох, те са бувчици! Ох, те са бувчици, диамантени. Ау, прекрасни мой. Така. Думпс. Думпс. Изяж го! Миличък, браво! Браво! Йес! Изяде го! Плеер след двама. О, това са двете ми, може би, най-добри игри. Принт. Какъв принт, бе? Чакайте. Добре. Къде е последния? Къде е последната маймунка? Соу съп, какъв съп бе, брат? Къде е последния? А! О! Хелло! Хелло! Ма френдо! Ко правиш, ме младеж? Ко правиш? Чай са, ще го ловим. Така не му сварам нищо за жалост. Нямам лава. Но имам това, така. Дем, Дениел! Брат, мръдни се, бе! Нямам отровни полшънки. Ох, чайте да си направя ограда, че... Честовете са рефилнати. О, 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 брат! Брат ми! А! А, какво набарах сега! А, да те видя, ма френд! Кара ти я пусна, бачи, та слава са. Ах, бе, чебурашка я тъпа. Ето, така ще я щупи... Ами... Знаеш какво? Ще ти я пусна и така да те огъна. Да те огъна! Аре бе! Не ми дава да отворя, така. Fire Aspect, чето... Окей. Окей, Fire Aspect взехме. Отново. За пореден път. Добре, трябва да ми сега малко стрелички. Аз имам стрелички, трябва да ми обаче... сега лъкчето. Добре, ето го, Power Petичка. Малей, ей са. Сега ще го разкова. Само стойте и гледайте. Така, трябва да махнем тази слава сега. Ха-ха! Почти умря. 30 HP. Окей. 12, де. А-ха-ха-ха-ха! А, спаси се! Умри, бе, кюте! Къде ще... А, оцелих го! Умря ли, бе? Умри, бе! Няма да се спасиш! Ще те постр... Ще те стрелям, брат! Ааа!
Ето го най-долу. Ехе. Думпс. Ето, не мога да оцелям много далеч. Ама ако скоча така, много мога да рискувам. Често. Ох, фак, дай си ръката. Ааа, бум! Знаете ли какво? Ще му спре водата просто. Така. А, аз го оцелих, как бе? Виктори. Уу! Йес! Йес, поне една игра спечелих! Найс! Време е може би за третата и последна игра. Две игри подред справяме се отлично. Едната я фелнах без искам, но няма значение. Важното е, че направихме една победа. Отново. Тъй сега. Тук имаше диамантен меч. Тук има... О, нацепен диамантен меч. Ей, тук имаме изпражнения. Така. Да видим. Тук миналът ми е много близо. Се радвам, ако никой не ме блъсне. Оп. Благодаря ви. Благодаря ви. Добре. Малко избързах с това. Нищо. Fuck you! То спи събра нещата и просто се чупи. Умирай, брат. Така. Добре. Rest in peace, my friend. Този го изнасилих. Време и тоя пич да умре. Уау, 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 я по-полека с тия яйца, брат. Не всеки има яйца, пази си ги. Айде скачай, браво. Той се сети кога да си извади меча. Ева. Така съсипахме го и тос. Така. Тук остана един пич, който трябва да го изтресем. Така, аааа, зад мен! First place обаче за килър. Иначе... умрях, уинъра е... Mewtwo. Не го знам къвето пич. Така, сега имаме една анкледната награда. Естествено за левел up. Тук има някакъв буст, който не ми дреме. Имаме и един мистери чест, така да го отворим. Ала баба портокала, какво ще ми се паде сега? Думпс. И Common Warriors Suit Boots. Добре, браво. Нищо хубаво. Така, да въртим и два пъти на туи, за да видим дали ще ми се падне някакъв soul kit, понеже аз с soul kit-овете съм много зле. Имам повече тимки, но тима не ми върши работа, когато снимам сам. Така. Армар Смит. Но понеже аз вече ги имам, получих 55 коинс. Да, аз имам 53 000 коинс. Защо са ми? Аз няма да си ги апгрейдвам с уния там. Просто то, в принцип, може да си апгрейд на някакъв кит, но... Няма значение. Така. Още 200 коинс. Аба аз приличам на орангутан. Чак сега го забелязах. Вау. Добре, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало и така да е... Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ми следващ клип. Ба-бай!